Римската митология се разказва за Полидор, най-малкият син на троянския цар Приам. Въпреки че младежът е изпратен в чужбина, за да избегне гръцката обсада, в края на краищата той споделя плачевната съдба на своето семейство. Прекарва част от своето изгнание в Херсонес, където пристига с голям товар злато и скъпоценности, но е убит от тракийския цар, владетелят на полуострова, днешния Галиполи. Раймон Полидор пък е много популярен френски велосипеден състезател от 60-те години на миналия век. Участва няколко пъти в Тур де Франс, но така и не успява да спечели обиколката и затова у дома често го наричат вечният втори. Има и още един прочут Полидор, но той по всяка вероятност не е кръстен нито на Раймон, нито на троянския принц. Това е ресторант в Париж, създаден през 1890 година. Намира се на улица Мюсю Ле Пранс в 6-ти арондисмент, баш в центъра на френската столица. За него ще ви разкажа в днешното издание на История на храните. Днешният 6-ти арондисмент е заселен още в античността, когато легионите на Цезар завладяват Галия и основават свое селище на левия бряг на Сена, току срещу острова, на който се намира келтския град Лутеция. Днес в този квартал, чиято основна артерия е лъскавия булевард Сен-Жермен, се концентрира голяма част от културния живот на Париж. Тук е латинския квартал, станал известен през 20-те години на миналия век, когато в него се настаняват американските писатели от изгубеното поколение, сред които Фицджералд и Ернест Хемингуей, и достигнал своя апогей с студентските вълнения през 1968. Преди Втората световна война по кафенетата се срещали Жан-Пол Сартер, Симон де Бовар, Пабло Пикасо и Гъртруд Стайн, а паркът Люксембург е възпят от незабравимия Жо Дасен. Първоначално на мястото на ресторант Полидор е имало малка млекарница, в която се продават прясно мляко, сирена, яйца и други такива. През 1890 тогавашният собственик на дюкяна решава да го превърне в бистро. Посещаван още тогава от бедни художници и поети, които възхваляват кухнята на заведението, Полидор бързо се превръща в неизменна част от живота на обикновените хора. Той предлага проста, парижка, домашно приготвена храна на достъпни цени. На неговите маси от повече от 150 години се редуват студенти от Сорбоната, жители и служители от квартала. В по-късни години ресторантът става известен и с това, че служи като средище за художниците от квартала и по-специално за събранията на колежа по патафизика от 1948 до 1975 година. Патафизика е пародийна псевдонаука, създадена от френския писател Алфред Жари, според когото тя трябва да изучава въображаеми явления отвъд границите на метафизиката. Сред последователите на Жари, участвали на тези събрания, са Южен Юнеско, Рене Клер, Пол Валери, Борис Виян, Пол Емил Виктор. Да не говорим за по-предишни времена, когато в Полидор се хранят и пият Пол Верлен, Артюр Рамбо, Жан Жорес, Джеймс Джойс, Андре Жид или Ернест Хемингуей, чиято среща в ресторанта с героя от филма «Полунощ в Париж» е запечатана на лента от Уди Алън. В своя роман «Париж. Безкрайен празник» самият Хемингуей отделя доста страници на заведението, описвайки вечери и разпивки със свои приятели. Скромният интериор на Полидор е непроменен от времето на Бел Епок. Същото се отнася и до менюто, в което ще намерите блюда, сервирани още в края на по-миналото столетие. Специалитетите включват лучена супа, охлюви и говежди по-бургундско, накъсана патеца с картофено пюре, 2-3 вида риба, сирена и разбира се неизменният тарт татен. Основната зала разполага с големи маси, е украсена с кулинарни дипломи, стари мебели, няколко картини нарисувани от аматьори, както и с снимки от скетч на френския комик Пиер Дак, озаглавен "Рецепта за сос с каперси без каперси". Залата в дъното пък, в която са се провеждали заседанията на колежа по патафизика, е украсена с фреска, която покрива всички стени. Трудно е да се направи подбор сред всички споменавания на Полидор в известни произведения и в спомените на личности, оставили следа в културния живот на Париж. Затова най-добре идете и вижте сами.
За да се насладите на тази пропита с култура атмосфера, трябва или да чакате няколко часа на опашка, или да си направите резервация, която обаче едва ли ще стане от днес за утре. Затова планирайте посещението си по-отрано.